Честит празник! 1 ноември. Мои стихове. Общо български празник. Официален за нас. Е 1 ноември. Не влизам в час. Учителка бях. В часа си не спах. Майка, будител, добър учител. Зависима бях и още съм. Свирих и пях, бях вътре и вън. Стихови проза не са моя грях. При мен не е полза, на други се смях. На хора с мечти далеч от реалното, на хора с връжди, с творби в тривиалното. А нашите будители и просветители с днешните млади нередовни учители, просветители нямат допирна точка. На всичко българско са дали отсрочка. Без точки, без запитаи, без главни букви днес ни свари, празника честваш паметта на будители. С национален дух народо учители.